ни кажете как се става убиец, как заспивате вечер, вчера, днес изобщо. Колко майки разсече вашата черна жестокост. Колко бяхте, как сърцето ви даде, как без жал се убива дете, и за колко пари се продаде съвестта ви на мръсни ръце. Как живот на младеж се отнема, как посягаш на светли души, как кажете ръката приема хонорар за разбити съдби. Хайде днес се разкайте и кажете на нас, кой почерни гората, кой реши този грях. А пък ние отдавна не спим и за истина само се молим, сякаш този смях тъй любим бариерата пак ще отвори. Сякаш записат някой ще спре и мъглата на тях ще разтвори. И отново 6 светли мъже ще излязат щастливи на двора.